Здравейте хора! Току-що пуснахме Майнкрафт и видяхме трима с диамантени неща дойдоха, убиха ни и ни нападнаха. И тази поредица няма да продължава вече, защото ще се опитаме да намерим нов сервер. И ето ги пак идват! Фак! Не! Убиха! Шибана! Майка! Убиха ме и просто няма да продължаваме да снимаме тук. Ако искате, дайте някакъв сервер, който има Private или Race и ще се опитаме да си направим нова къща, която ще е с Private и ще се опитаме да сложим Race, защото аз не знам как се прави, може би Frozen Wolf знае, но не е сигурно. Да, той знае, ще направим Race в нов сервер. Дайте някакъв сервер и ще направим поредица на него, стига да ни нападнат пак. И затова щяхме да тъкмо да запуснем трети епизод и ни нападнаха. И това беше от нас за сега. До скоро!